опитай си да ме разбереш. Ние с теб постоянно се карахме. Аз намерих при тази жена съчувствие от Зевчил. За маляка ми скара. Кога продължава тази любовна връзка? Юли. Само не ми казва, че е започнал в асансьора. Прости ми, аз обичам само теб. Не бих ръкувала от тази. Какво правиш? Изчезвай! И вие сбъркахте! Ти се мудя. О, приятели, вие може да накарате всеки го да окачи. Ева, прости ми, аз радвам като програмат. Хайде, всички в спалнята! Хайде! Марилда, отивай да помиряваш влюбените. Няма може да си Аз ти обичам. Не те забравям този човек. Само вие и аз говоря. Господин Доброй? Извинете, че прекъсвам прочувствената ви реч, но си забравих куфърчето. Андрей! Я ме леко попина, говори несвързано. Направо съм мат.